Здравейте, скъпи приятели, с поредните въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Румен Тодоров пита какво може да се случи с двигателя на Мерцедес тази година, дали някой от отборите няма да поиска проверка от страна на ФИА, дали няма да се стигне до някакво споразумение между ФИА и Мерцедес, така както стана с Ферари, изобщо какво развитие можем да очакваме в тази посока. Значи, за момента поне няма външни индикации, че има в една или в друга степен съмнение относно легалността на задвижващата система на Мерцедес. Тото Волф хвърли изключително големи усилия да потикне отбора в Бриксуърт, по-скоро звеното в Бриксуърт под ръководството на Ауди Кълън миналата година, да направят всичко възможно, за да настигнат Ферари. И те подобриха още и още задвижващата си система от последните няколко сезона. При всички случаи, поне до момента, няма индикации за това, че има съмнение относно, примерно, повишена консумация на маслото в работата на двигателя или пък допълнително количество гориво, което да се впръсква в определени моменти в работата на горивната камера, така както беше при Ферари. Тоест, няма някакви конкретни, поне слухове дори, които да витаят, за да можем да кажем, че на тяхна база можем да очакваме някакъв протест или запитване, както беше случая с Ферари миналата година. Докато при Ферари подобни, как да кажа, писания имаше още две години преди това, като се започне с това дали правилно се трансформира електрическата енергия в кинетична, дали двете батерии, с които тяхната задвижваща система работи, не си подават допълнително енергия в някакви определени моменти, извън позволените от правилата количества и така нататък, и така нататък. Сега, естествено, пак има значение и кои медии пишат за кои екипи, но до момента поне изглежда, че специално в задвижващите системи няма онези твърдения, които всъщност се оказаха и верни, в крайна сметка, че примерно Мерцедес използва горивния процес масло, заради което беше намалено постепенно количеството масло, което двигателя може да изгаря по време на своята работа. Има обаче други интересни вече процеси, които се случват и на които ще станем свидетели още по време на следващото състезание в Белгия, а именно забраната за използване на квалификационен режим. Нещо, което е много сериозно, как да кажа, насочено като решение срещу Мерцедес. Мерцедес имат най-голямата разлика в квалификационния режим спрямо класическия състезателен режим или дори спрямо стартовия режим, с който започват състезанията. Ясно е, самия Хамилтън го каза, разбираме, че това е насочено към нас. Ясно е, че ФИА се опитва малко да изравни силите. До каква степен забраната за използване на квалификационен режим и използването само на набор от карти, които да бъдат идентични в състезанието и в квалификацията, може да намали преднината на Мерцедес, предстои да видим. Да, вероятно с 2-3 децети, вероятно ще има сваляне на темпото на Мерцедес в една квалификационна обиколка в Q2, Q3. Спрямо онова, което наблюдавахме в предходните състезания, но при всички случаи, при положение, че те са на повече от половин секунда пред всички останали, пред Red Bull и другите, т.е. те би трябвало, чисто теоретично говорим, да запазят превъзходство от 20-ти поне. Сега, Спа е много дълга писта, вероятно разликата ще е и по-голяма, Монца също, но все пак ФИА вече подсказва, че търси някакъв начин, с който да се опитва да изравнява силите. Нещо, което винаги се е случило и в епохата на Мика Хакинен и Макларен Мерцедес, които бяха ударени, и след това Ферари бяха ударени, за да бъдат спрени успехите на Шумахер и така нататък. Тъй, че има този опит на ФИА малко да балансира с някакво влияние в задвижващите системи, но до момента, поне пак казвам, няма някаква конкретна индикация, че Мерцедес по един или по друг елегантен или не толкова елегантен начин заобикалят правилата. Ако това се случи, разбира се, можем да станем свидетели пак на някакви много сложни преговори между Федерацията и Мерцедес, но едва ли нещо подобно можем да наблюдаваме в близък период от време. Освен това, виждате колко е трудно
да се открие първо подобен проблем и след това да се докаже, защото говорили сме вече неведнъж, че проблема с споразумението Фия-Ферари дойде не от друго, от това, че всъщност е изключително сложно, чисто технически, да се разкрие точно същността на процесите и до каква степен те нарушават една или друга точка от регламента, в кой точно момент случва се това и така натам. Много е трики е цялата работа, много е сложно да се открие конкретен компонент, но ще следим абсолютно всичко, да видим как ще се развие ситуацията в бъдеще. Благодаря за въпроса на Румен Тодоров. Ще бъдем отново заедно скоро.